Ако си над 40 и си пробвал абсолютно всичко, за да свалиш килограми, ние сме тук да помогнем. Ето кои са трите фази, през които всеки един човек, който има застояло ежедневие, преминава към това да бъде по-активен, да се чувства по-добре, да има по-високи нива на енергия и да изглежда по-добре. Фаза номер 1. Това е момента, в който вече толкова си намразил тялото си или те плаши, в който ти решаваш наистина на 100% да направиш поне нещо. И първо нещо, което можеш да направиш, е не да отидеш да вземеш чужд хранителен режим или да се убиеш от тренировки, а да помислиш кое е това малко нещо, което аз мога да добавя към моето ежедневие, така че да ми служи на мен. Като например да добавим повече вода, да добавим повече плодове и зеленчуци. Това е момента, в който също добавяме и малки разходки, леки активности. Това е фаза номер 1 и ще натъртя изключително много на нея, защото повечето хора дори не стигат до нея. Фаза номер 2. Фаза номер 2 е момента, в който леките активности се превръщат в леки тренировки, може би в къщи 15-20 минути или пък някъде в зала. Препоръчително е, особено ако си над 30, да са с тежести, като разбира се не говорим за големи щанги, бавно, постепенно и да подобрим още нещо в менюто си. Неща като например да добавим малко повече протеин, да намалим малко пърженото, малко мазнините, които използваме, малко да намалим пакетираната храна. Фаза номер 3 е да продължаваш да го правиш до края на живота си. Този начин, с тези три фази, без някой друг да дойде да ти каже какво да ядеш и по колко да тренираш и кое е най-оптималното, ти ще можеш да нагодиш собственото си лично ежедневие, което имаш последните 15 години, да работи за теб дългосрочно. Надявам се това видео ти беше полезно и до скоро!